Здравейте, уважаеми зрители! В следващите минути ще станем съпричастни на Светата Божествена литургия в столичния храм Въздвижение на Светия Кръст Господен, която ще бъде отслужена от протоиерей Любомир Стоянов в съслужение с дякон Харитон Манов. В момента в храма тече утринното богослужение, което предстои преди Светата литургия, а протоиерей Любомир чете утринното Свето Евангелие. Жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя, мислейки, че градинарят, казва му: Господине, ако си го ти изнесъл, кажи ми, де си го турил, и аз ще го взема. Исус и казва: Марио! Тя се обърна и му рече: Равони! Което значи учителю. Исус и казва: Не се допирай до мене, защото още не съм влязал при отца си. Но иди при братята ми и им кажи: Влизам при моя отец и при вашия отец, и при моя Бог, и вашия Бог. Дохожда Мария Магдалина, та обажда на учениците. Чухме утринното Свето Евангелие, което се чете на светата на утринното богослужение. Интересен момент е да се спомене, че по отношение на евангелските и апостолските четения, по църковното изчисляване на времето, годината започва от Светлото Христово Възкресение и се дели на три кръга. Първият кръг включва 8-те седмици или недели от Пасха до Петдесетница или Троичната неделя включително. Вторият кръг включва 36-те седмици от първата неделя подир Петдесетница до Великия пост, а третият кръг включва седмиците на Великия пост. Тази неделя отбелязваме и паметта на един от евангелистите на църквата, свети евангелист Лука, както и паметта на една българска светица, света Злата Мъгленска. За свети Лука църквата пее следният тропар, следното песнопение: Да възхвалим божествения Лука, проповедника на истинското благочестие, ритура на неизречените тайни, звезда църковна, защото Словото, единият сърцеведец, го избра с мъдрия Павел, учител на народите. Счита се, че Евангелието на св. Лука е било написано в Рим в началото на 60-те години и най-вероятно под ръководството на св. Апостол Павел. А по-късно свети Лука написва и книгата «Деяния на светите апостоли». Както и за останалите евангелисти свети Матей и свети Марк, за свети Лука също знаем много малко. Според преданието, той е роден в Антиохия Сирийска. Това бил един от най-големите градове по онова време, където непосредствено след Възкресението била създадена християнската община. Най-вероятно не е бил евреин, а грък, единствен от всички новозаветни автори
и несъмнено е получил добро образование и прекрасно е пишел на гръцки език. Преданието го нарича лекар и художник, иконописец, както е прието да се казва в църковната традиция. И именно той е нарисувал първата икона на Света Богородица. С това няма нищо необичайно. В тези времена не е имало такава тясна специализация, както днес, и човек, разбиращ от лекарското изкуство, не е било изключено да разбира и от живопис и иконография. След смъртта на свети апостол Павел, свети Лука продължава своето мисионерство в Италия, Галия, Далмация, Гърция, ходи и в Африка. В тези земи той проповядва Евангелието, основава християнски общини и изцелява хората, вече не като лекар, но и като апостол. Приема мъченическа смърт на старини, около 80 годишна възраст, в гръцкия град Тива, където е разпънат на една маслина, тъй като нямало готов кръст. Пак там било погребано неговото тяло, а по-късно, през 4 век, било пренесено в Константинопол. Там мощите остават чак до турското нашествие, след което те, както и много други светини, попадат в ръцете на венецианците. Днес те се пазят в италианския град Падуа. В същия ден отбелязваме и паметта на света Злата Мъглинска. Света Злата живяла във втората половина на 18 век. Родила се в бедно българско семейство. Родното й място е село Слатино, Мъглинска епархия. Дъщеря на обикновен човек, тя сияела както с телесна, така и с душевна красота, отличавала се с удивително благочестие, с смирение и чисто сърце. Вярата й в Господ била твърда и непоклатна, както споменават авторите на нейното житие. Рядката и телесна хубост станала повод да се украси живота ти с страдания на велика мъченица. Млад турчин се превластил от хубостта й и решил да посегне на честа й. Един ден тя отишла в гората за дърва. По това време турчинът заедно с други я дебнал. Спуснал се към девойката, хванял я и подпомогнат от другите я отвел у дома си. Обещал й, че ще се ожени за нея. Поискал от нея най-първо да стане мохамеданка. Заплашвала й с мъчения, ако тя се откаже да стори едното и другото. Чакал отговора й. Девицата призовала на помощ Господ и Исус Христос и отговорила: «Аз вярвам и се покланям само на Господа и Исуса. От Него няма да се отрека, дори и да бъде раздробена на късчета. Освен това, аз съм дала обет за девство, на който също така няма да изменя за нищо на света». Мъчителите решили да опитат най-първо с меки средства да я склонят. Предали я за тази цел на жени от селото, мисиоманки, очаквали от тях да намерят начини да я увлекат в мохамеданството. Туркините напрегнали цялата си хитрина в това направление. Разказвали за рая, за чувствения живот в тази вяра, за сладостните увлечения от тях, за богатството, с което ще се здобие, за разкоша, в който ще живее, ако само се отрече от своята християнска вяра и се омъжи. Те пеели примамни песни, усмихвали се присторено, играели, танцували пред нея и пак повтаряли приказките за някакъв прелестен живот. Младата Злата ги слушала и гледала с отвращение и погноса, казва житието й. Възбудени силно от твърдостта й в християнската вяра и от устойчивостта на целомъдрето й, повикали при себе си родителите и трите й сестри. След много мъчения и съблазни, света Злата предала душата си на Бога и по този начин станала светица, великомъченица, на чиято църквата й отдава поклонение и почет,
и християните, вече векове наред, прибягват до нейните свети молитви и просят нейното застъпничество. А в момента, по време на още утренното богослужение, дяконът прикадява храма, а в певците пеят песента «Честнейши херовим», по-почитана от херовимите и несъвнено по-славна от серафимите, нетленно родил Бог Слово, теб истинска Богородица величаем. Това е специално песнопение, което се отдава почит на Майката Божия, която родила Спасителя Христос. Преди песнопението за Света Богородица на утренното богослужение се пеят и наречените катаваси. След края на каноните, които са специални песнопения, в които се разказва евангелското четиво или живота на празнувания светец, и обикновено след синаксара на деня, в десният клир на храма започва да пеят катавасиите в празниците Рождество Христово, Богоявление, Петдесетница и Успение Богородично и на техните отдания, както и на 1 януари, се пеят тъй наречените двойни катаваси. В гръцки оригинал първите са писани в проза, а вторите в ямбическа метрика. Катаваси се изпяват, когато на вечернята е имало вход, а на утрината велико славословие. В неделните дни, след катавасиите, на осмата песен се спява и химнът, както вече казахме, на Света Богородица, Честнейшию Херовим. И това се прибавя катавасия на деветата песен. На господски и богородични празници и на техните отдания не се изпява химнът на Света Богородица и тропара Честнейшию Херовим, а тропарите на самата девета песен от канона. Много често, когато говорим за Църквата Христова, ние имаме предвид едната свята съборна и апостолска църква. Апостол Павел описва църквата чрез образа на пълнотата на тогова, който изпълня всичко във всички. А за Христос казва, че Бог Отец го поставил над всичко глава на църквата, което е Негово тяло, поради което тялото съществува само при такова единство на своите членове, при което всеки член съдържа в себе си цялото тяло. Христос не е просто един от членовете, а глава в най-силния смисъл като обединяващо начало. Изразът тяло има определено евхаристиен происход по думите на същия апостол, защото един хляб, едно тяло сме на многото, понеже всички се причастяваме от един хляб. Християнството е преди всичко евхаристия, събрание, община, тяло, църква. Да бъдеш християнин е означавало по същество още от самото начало да принадлежиш на общината, на братята, на верните синове, на отца. Освен личната убеденост, трябвало е да бъдеш включен в апостолската община, да си в общение с 12-те. Така апостолската община изпъква като белег на Църквата Божия в Йерусалим. Църквата е една. Именно това твърдение изразява най-адекватно нейната природа. Това единство обхваща времето и пространството, земното и небесното, църквата на хората и църквата на ангелите. Множествеността на автокефалните православни църкви остава незасегнато историческото разнообразие на езиците и културите, но досущ като една многогласна симфония, църквата е по същество единна в учението и тайнствата. Тя изповядва винаги и навсякъде една и съща вяра, както ако и разпръснатата из целия свят пак обитава един дом, по думите на св. Ириней.
традицията на православният храм съдържа в себе си и паленето на свещи. Горящите свещи предават огъня на вярата, а житията на светиите, възпявани в песнопенията и изобразявани на иконите, учат, че божествените призиви на Евангелията са напълно осъществими и обърнати към всички. В органичната неразривност на различните измерения, кадилният дим продължава движението на вдигнатите нагоре ръце на свещеника, който събира вселенския порив на душите към Бога. По същия начин и благославянето с кръста на четирите краища на света свежда целият материален свят под усещаващото действие на благодатта. В православния храм също ще видим и поставени множество икони на иконостаса и такива, които се целуват от православните християни. Библейското основание на иконата е в създаването на човека по Божий образ, което разкрива определено съответствие на божественото и човешкото и обяснява единството на двете природи в Христос. Бог може да се гледа в човека и да се отрази в него като в огледало, защото човекът е създаден по негов образ. Бог говори човешки език. Той също има и човешки образ. И разбира се, най-добрата Божия икона е човекът. На богослужение свещеникът поздравява вярващите с кадене, така както и светците на иконите. Църквата отдава чест на Божия образ в човека. С каденето в храма символически се изобразяват няколко неща. Първо, още в древността се е кадяло обилно в храма и така се е показвало Божието присъствие. Второ, подчертава се участието на Светия Дух, третото лице от Светата Троица, който се носил над водата при сътворението. Освен това, както се казва в псалмите, да възлезе молитвата ми към Бога като тамян пред Неговото лице. Каденето е с благоволен тамян е всъщност нашата молитва, която се издига към Животодателя, с която искаме да бъде чута от Него. Каденето с благоволни смоли е и с предхристиянски произход. Много от езическите оракули пророкували, увити в облаци кадилен дим. Каденето е било част и от старозаветното богослужение. В старозаветната храмова традиция сутрин и вечер на жертвеника в светилището била принасена кадилна жертва. Сега започнаха и тъй наречените хвалитни псалми с стихири, които се пеят в края на утренното богослужение. След ексапостилария, едно специално песнопение, следват хвалитните псалми, т.е. псалмите 148, 149 и 150, като последните стихове на тези псалми се прибавят стихири, наречени хвалитни стихири. Тези псалми се пеели в утринното богослужение на синагогите, затова били включени и в утрините на всички християнски богослужения. В тази утриня те се изпяват с 8 припева, два от които са запазили и в съвременната ни утринна. Първият от тях е «Всяко е дихание да хвалит Господа». Той пречества трите псалома, а вторият е «Тебе подобаят песен Богу». В енорийските храмове обикновено се пеят двата първи стиха на хвалитните псалми и хвалитните стихири завършват с тъй наречената слава, в която отново имаме православно песнопение, в което се говори върху евангелското четиво, което малко по-рано бе прочетено на утринната. Неделните слави или неделните стихири, които се пеят на мястото на тъй наречената слава, са 11 и коментират 11-те възкресни евангелия, които се четат през цялата година. Те се наричат утринни стихири
и са творения на император Лъв Мъдри. В неделни дни има и Инине, в което се изпява определен тропар към Майката Божия. За нас, християните, центърът на живота ни е Христос. Действайки в името на Христово, Той е онзи, който превръща събранието в евхаристийно служение, в явление на Божията църква. За Евхаристията казват, че е най-голямото таинство. Но всъщност тя не е нито най-важното, нито най-главното от таинствата, а нещо съвсем друго. В него църквата се осъществява и проявява. Всяко таинство зависи от Евхаристията и се извършва с нейната сила, която е самата сила на църквата. Църквата е там, където се извършва Евхаристията. И член на църквата е този, който участва в нея. Защото именно в Евхаристията Христос е с нас до свършека на света, според собственото му обещание. Чрез причастието верните стават една кръв и плът с Христос. И както казва големият византийски богослов от 14 век Николай Кавасила, превръщат се в царска субстанция, в небесно тяло Христово. Православната литургия винаги е била и е служба на общението, а не просто богослужение, което се извършва в ултара на храма. Тя е общение между християните, чрез общите молитви и таинства, а така също и общение между човека и Бога, чрез причастяването. Тя е таинство, в което предложените хляб и вино, смесено с вода, се претворяват чрез Светия Дух в истинско тяло и кръв Господни. Като ги приемат вярващите, се съединяват с Христа и стават едно тяло с Него. Те приемат в себе си Бога и Той живее с тях. Думата литургия, преведена от гръцки на български език, означава общо дело, общонародно Божие дело в Христа. Литургията учи на истински отношения между Бога и човека, между члена и тялото. Възлюби ближния си като себе си, казва сам Христос. В литургичните служби тези думи изпъкват като опитно преживени. Те ни помагат да се освободим от себе си, да направим своя молитвата на цялото човечество. Литургията представя трите части на домостроителството на спасението, т.е. това е спасителният план, който Бог е приготвил в своето творение. Първата част показва месианската връзка между предисторията и историята, обещаният Спасител в Стария Завет. Втората част – литургията на оглашените. Така се наричат тези, които се готвят да бъдат кръстени. Възпроизвежда целокупността на служението Христово. Третата част – литургията на верните – представя страданията, смъртта, възкресението, възнесението, второто пришествие и вечното царство Христово. Вижда се добре, че литургията възпроизвежда цялата тайна на домостроителството и че е повторение на цялото домостроителство на спасението, по думите на свети Теодор Студит. Като споменахме за светата литургия като таинство на църквата, като не просто таинство, а като най-великото таинство на църквата, нека да се запознаем и с това какво са таинствата на църквата, какво представляват те. Таинствата, казва свети Николай Кавасила, това е пътят, вратата, която Христос ни отвори. Преминавайки по този път и през тази врата, Той се връща при хората. В живота на църквата, казва свети Игнатий Богоносец, един от важните моменти на благодатното строителство са свещенодействията, които постепенно са получили наименуванието таинства. Самия свети Игнатий Богоносец, като непосредствен ученик на апостолите, пише за дяконите, че са служители на таинствата на Исус Христос.
Това е потвърждение, че още в древната църква понятия тайни и тайнства се отнасят към църковните свещенодействия. Тайнствата са свещенодействия, които под видими знаци дават на вярващия невидимо Божията благодат. Всяко тайнство има две страни – видима или външна и невидима – вътрешна. Към видимата страна спадат веществото, което се употребява. Например, при кръщението е водата, хлябът и виното при Светата Евхаристия, Светото Миро при Миропомазанието, думите, които се произнасят и главните действия. Например, при тайнството елеосвещение, помазването на болния с елей. Невидимата страна е възприемане на благодатните дарове на Светия Дух, които са различни за всяко тайнство. Така при покаянието се дава благодат, която очиства от греховете, сторени след кръщението. При брака християните получават благодат, която освещава съпружеския им съюз, раждането и възпитаването на децата. Обектът на тайнствата може да бъде само жив човек, независимо от пола и възрастта му. Православната църква изключва жената от тайнството свещенство. Някои от тайнствата не могат да се повтарят в живота на човек. Това са кръщение, миропомазание и свещенство. Останалите могат да се повтарят. Едни от тях – кръщение, миропомазание, евхаристия и покаяние – са необходими за всички членове на църквата без изключение. Другите – свещенство, брак и елеосвещение – не се извършват над всички християни. Нужно е да различаваме действителност от действеност на тайнствата. При действителност се разбира, че в тайнствата действително се съдържа Божията благодат и се предава на тези, над които се извършва. Когато се говори за действеност, това означава действието, което произвежда благодата от човека за негова полза и спасение. За да бъдат тайнствата действителни, свещенослужителят трябва да спази външната форма, като изпълнява последованието, възприето от църквата, и се ръководи от намеренията, които е имал Спасителят при учредяването им, а именно Божията слава и човешкото спасение. А за да са действени християните, върху които се извършват тайнствата, трябва да ги възприемат благочестиво и с вяра. Те преподават обновяващата и спасителна сила само на тези, които достойно пристъпват към тях. Тези, които пристъпват недостойно, могат да получат вместо спасение осъждане. Благодата, действаща чрез тайнствата, не ограничава свободата на човека, не действа върху него механически и не дава святост. Святост и праведност се постигат с усърдие чрез вяра и добри дела. Често хората, ползващи тайнствата, не получават това, което могат да им дадат те, защото не са отворили сърцата си за благодата Божия. И накрая трябва да се отбележи разликата между тайнствата и обредите. При тайнствата се дават едни или други дарове на Светия Дух и Божията благодат, а обредите – водосвет, молебен, панихида, упело на починали и други – те се извършват за засилване и укрепване на вярата и за изпросване на милост и помощ от Бога. Древната църква не е имала строга квалификация на тайнствата и те не са били дори терминологично фиксирани. Изхождало се от истината, че действията на Светия Дух са безчислени. И на запад, и на изток, всичко отнасящо се до благодатния живот, откриващо Царството Божие, се е наричало мистерион, тайна, тайнство. В пастирската епоха не съществува дори специален термин за обозначаване на тайнствата като особена категория свещено действие. Терминът мистерион се е използвал тогава в много по-широк и общ смисъл като тайна на спасението. И само в спомагателен смисъл се е употребявал за обозначение на частни действия, даряващи спасение. В такъв смисъл под мистерион светите отци на църквата се разбирали всичко, което се отнася
до Божието домостроителство. Свети Йоан Златоуст казва: тайнство е всичко, което съобщава, в смисъл приобщава, единява Светия Дух и човека и се постига само с вяра. Тайнство, това е самата църква и нейните най-важни свещенодействия – кръщение и евхаристия. Тайнствата са също и църковна догматика, и молитвите, и въобще всичко, което изразява едното спасително тайнство или спасителната тайна Иисус Христос. Свети Лъв Велики пише: това, което е било видимо в нашия Изкупител, сега е преминало в тайнствата. През първото хилядолетие на църквата никой от светите отци не говори за седем тайнств. Първи път за систематизиране на тайнствата прави свети Дионисий Ереопагит, който говори за шест тайнства, без обаче да ограничава техния брой. През 9 век свети Теодор Студит преповтаря казаното от свети Дионисий, а през 12 век за пръв път се споменава за седем тайнства, при това на Запад, от епископ Отон Бамберски. Тази система придобива популярност чрез известния католически богослов Петър Ломбард. На изток за седем тайнства за пръв път се споменава през 1267 година, като част от подготовката за Лионската уния по времето на император Михаил Палеолог. През 14 век свети Григорий Паламака, Васила и други отново говорят за тайнства, но споменават поименно само тайнствата кръщение, евхаристия и миропомазание. Последното значително по-рядко. Основната идея на свети Николай Кавасила е: всичко отнасящо се до тялото на църквата има началото си в кръщението и своя завършек в евхаристията. За пръв път през 15 век православният светец свети Симеон Солунски говори за седем тайнства, макар че често споменава и за едно осмо тайнство – ангелският образ, монашеското пострижение. През същия този век митрополит Йоасаф Ефески говори дори за 10 и повече тайнства. Така че в контекста на светоотеческото предание няма сериозни основания за догматизиране на седемте тайнства. Има се предвид числото, бройката, а не самите тайнства. Строго фиксиране на броя на тайнствата у светите отци не се среща, както и не се среща строго диференциране на тайнствата от обрядите, за разлика от Запада, където се разделят. Един от седемте Вселенски събора на Православната църква обявява Христос за единосъщен не само с Неговия Отец, но и с нас. Въпреки че е напълно човек, Христос не притежава човешка личност, защото ипостасът, личността на двете му природи е една личност, тази на Бога Слово. Исус Христос има две природи и само една личност. И тя е Божествената личност на второто лице на Светата Троица – Бог Слов. Ние хората имаме една човешка природа и една уникална за всеки от нас човешка личност. Всеки човешки индивид е напълно единосъщен с всеки друг човек, но все пак радикално се различава от другия в уникалността си и неповторима личност. Никой човек не може напълно да бъде в друг човек. И тъй като песнопенията на утреното богослужение, което и в момента тече, са насочени винаги към възкресението, към рая, трябва да се спомене, че още от древност хората са бленували по изгубения рай. Псалмопевецът свети Давид казва, че иска да се настани в земята на живите. Едемският рай в началото на света е бил земя на живите, но като образ, като възможност, като начало, като призив и шанс за човек. Човекът е бил поставен в рая, където не му е липсвало нищо, но той е трябвало да го направи свой чрез творческо участие и съработничество с Бога, чрез съживеене и оживотворяване,
а не чрез похищение, както е предложил дяволът, т.е. по някакъв кратък, механичен и лъжлив път, без активното участие на човека, без свобода, без любов, без общение. Другото название на земята, на живите, е Царството Небесно, Царството Божие, Царството на вечния живот и небесен рай. Това, както казва апостол Павел, що Бог е приготвил за ония, които го обичат, това е земята на живите, към която се стремим. Земята на живите не обхваща само небето и само есхатологията, т.е. последните времена и неща, това, което ние християните очакваме да се случи в края на света. Земята на живите е вечност, която започва с сътворяването на човека в света. С сътворяването на нашата земя, на нашата природа. Тя е изначално сътворена от Бога, земя на живите, в която сме живели Божият живот в Божия свят. Храмът, църквата и Светата Евхаристия, Светата Литургия е мястото, където Христос се преживява като земя на живите. Там се съединяват земята и небето. Всички хора и цялото творение. Тукашната земя на живите и онази вечната, която е двуединна, както е двуединен Христос. Човек и Бог, Бог и човек, т.е. Бого-човек. Краят на утренното богослужение почти настъпи. В момента в светия алтар свещеникът и дякона започват да четат молитвите и да се подготвят за началото на Светата Литургия. Всяка служба започва с възглас на свещеника и благослов към Бога. Да благославяме означава да приемаме с любов и да вървим към онова, което сме възлюбили и приели. Църквата е обществото и събранието на тези, пред които е открита крайната цел на живота и които са я приели. Това приемане намира израз в тържествения отговор на хора в тяхното амин, т.е. да бъде. Самата дума амин е еврейска и означава наистина така е, така да бъде, несъмнено, безспорно. Употребата и в Стария Завет преминава и в Новия, а оттам и в съчиненията на светите отци и църковните писатели. Във всички езици думата амин означава, е останала непреведена. От първите християнски векове с нея завършвали всички молитви. Някои свети отци определят възгласа амин като печат, т.е. завършек на молитвата. С амин присъстващите в храма изразявали съгласието си с съдържанието на произнесена или прочетена молитва, а в действителност това е една от най-важните думи в света, защото тя изразява съгласието на църквата да следва Христос в неговото възхождане при Отца и да превърне това възхождане в най-висша цел на човек. Това амин да бъде ни е даровано от Христос, защото само в Него можем да кажем амин, да бъде на Бога. Би могло да се каже, че самият Той е нашето да бъде на Бога, а църквата е да бъде на Христос. Това амин, още в самото начало на богослужението, е знак, че движението на сърцата ни към Бога е вече започнало. А нашият вечен живот е в вечното Божие царство и във възкръсналия Христос, като земята на живите. И ще бъде една вечна и непрекъсната божествена литургия – Евхаристия. Да бъдеш християнин, да вярваш в Христос, винаги е означавало само едно – да знаеш по един свръхразумен, но абсолютно сигурен начин, наречен вяра, че Христос е животът на целия живот, че Той е самия живот, а това означава, че Той е и моята живот. В Евангелието на Йоан четем – в Него имаше живот и животът беше светлината на човеците. Вярата сама по себе си не е просто приемане на едно или друго твърдение за Христос, а приемането на самия Христос като живот и светлина на живот. Възпяването
Възвестяването на Христовата смърт и изповядването на Неговото възкресение имат смисъл само когато имаме Христос като живот, когато имаме радостта и мира от общението с Него и вярата в Неговото присъствие. Голямата радост, която учениците изпитали, когато видели възкръсналия Господ, онова горене в сърцата, което те почувствали по пътя за Емаус, било не защото им се открили тайните на отвъдния свят, а защото видели Господа. Той ги пратил да проповядват и да възвестяват на не възкресението на мъртвите, нито някакво учение за смъртта, а покаяние и прошка на греховете, новия живот, Царството Небесно. Те са ни възвестили това, което знаят, че в Христос е започнал новия живот, че Той е вечният живот, изпълнението, възкресението и радостта на света. А сега предстои и започването на Светата Божествена литургия. Хвалението е висшата форма на молитвата, в която човекът забравя себе си. Изкупителното дело вече е извършено и Христос, Бог, се е разкрил като и Бог чрез Христос се е разкрил като Светата Троица. Царството на Отца, Сина и Светия Дух е реалност за тези, които са кръстени с вода и дух в тялото Христово, в Светата Църква. След като чуе началното благословение от свещенослужителя, събраният народ, сега представляван от хора, се присъединява към хвалението на Божието царство, като пее Амин, което означава това наистина е така, да бъде. Така започва диалогът между свещенослужителя и събрания народ, който продължава през цялата литургия. В началото на Светата Евхаристия, дяконът или свещеникът произнася тъй наречената Велика Ектения, в която той се моли за целия свят, за благопреуспяването на Божиите църкви, за единението им, за храма, за всички християни, както и за епископа на църквата, Това е дълга просителна молитва под формата на диалог между дякона и народа. Всеки един от вярващите в храма се моли заедно с другите в една обща молитва. До нашата съдба застават всички човешки съдби. Молитвените ектении увличат вярващите отвъд самите тях и семейния им кръг. Първо към събралите се, а после и към отсъстващите. Тези, които пътуват и се излагат на опасност по суша, море и въздух, болните, страдащите и умиращите. След това молитвата обгръща онези, в чието ръце са редът и властта, града и страната, нациите и народите, и най-сетне човечеството като цяло. Тя измолва изобилие на земните плодове и мирни времена. Молитвата завършва с призоваване за мир в целия свят и за общо единение. Именно в това съгласие човекът, обновен и възроден от този милосърден динамизъм, открива своята истина и същинска природа на нещата. Самотата е преодоляна и дори природата, вглъбена в очакване на освобождението, разцъфтява в космична литургия, в небесна литургия. Така литургията позволява да се усети евангелската истина,
че спасението на самотната душа, забравила за другите, е невъзможно. А в момента чуваме и прошенията, които Българската православна църква определи да се четат през време на пандемията. Всяка скръб, няма да е нужда на Господа да се помоли. Господи, защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, като помене заедно всички свети, Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария. Нека сами себе си един други го и целя наш живот на Христа Бога да отдаде. Подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги во веки веков. Първоначалното благословение в началото на Светата литургия беше последвано от Великата ектения, молитви, които съдържат основните прошения на църквата. Сега следват трите празнични антифона, изпяти от хора в храма. Антифоните са песнопения, избрани от псалмите или други книги от Библията, пророчески изобразяващи идването в света на Сина Божий. Те се пеят споредно от двата клира на певците или общо от хора на църквата. Техният смисъл и съдържание е радостното величание, хваление на Бога, нашият Спасител. Така да се каже, първата реакция на църквата събрана, за да се срещне със своя Господ, е радост. А радостта се изразява в хваление. Първият антифон е обърнат към Майката Божия, в която се моли Спасителят по нейните молитви да ни спаси. Вторият антифон, който се пее, е обърнат към Сина Божий, който възкръсна от мъртвите и бива призован да ни спаси и да ни помилва. В богослужението и в молитвите на храма може да бъде и чуто и друго прошение «Господи, помилуй». Произходът на тази кратка молитва «Господи, помилуй», с която вярващите отговарят на дякона или свещеника, е много древен. Среща се още в псалмите и други книги на Стария Завет. Например, светият пророк Исаия казва «Господи, помилвай ни». На Тебе се уповаваме. В Новия Завет, с тази молитва, болните и вярващи хора се обръщат за помощ към Господ Иисус Христос. В 8 книга на апостолските постановления от 380 година
било наредено всички присъстващи в храма да отговарят на възгласите на дякона с Господи помилуй. Изобразявайки грехопадението, църквата се обръща с молитви към Бога, от когото единствено зависи нашето помилване и спасение в вечността. Отварянето на царските двери на иконостаса, които символизират райските двери, символизира, че отново за нас е отворено Царството Божие след Възкресението на Христа, а пък свещите, които виждаме да бъдат носени преди Светото Евангелие, символизират Свети Йоан Предтеча, който проповядва за Христос. И както четем в Евангелието, след мен не иде по-силният от мене. Аз ви кръстих с вода, а той ще ви кръсти с Дух Свети. Свещеникът, заставайки в центъра на храма, дяконът, държейки Евангелието, ще провъзгласи премъдрост прости. Чрез този възглас и издигането на Евангелието, което съдържа божествената мъдрост, свещеникът показва, че Словото Божие се възвестява на света, с което ни призовава да застанем прави, т.е. да се изправим, да бъдем будни, да се издигнем от небрежното си състояние. Сега дяконът внася Светото Евангелие през царските двери в олтара и ще го положи върху Светия престол, където е мястото на Словото Божие, а символично и на самия Христос. Свещеникът, ако са повече свещениците или епископи, те следват Евангелието в олтара. Символично това означава, че Христос взема всички, които следват Неговото Слово в Царството Божие, представлявано в литургията от олтара. В този смисъл и целият Божий народ влиза в Божието царство. След малкия вход, хорът изпълнява хвалебните тропари на празника или на светеца, който празнува църквата. За светците трябва да се каже, че това са хората, които в пълнота изпълняват Господнята повеля. Бъдете съвършени, както е съвършен и небесният ваш Отец. Това е най-високата цел, която може да желае и да достигне човек. Доближаването до Бога и пребиваването в единение с Него. Този е законът на любовта. Това е отричане от себе си, каквото изисква от нас Бог. Това е покорността пред Божията воля, която нашият Изкупител и наш Учител изисква от нас и чрез своя пример, и чрез своето слово. Ето пътят ни е показан. За нас остава избора дали да поемем по него и да вървим с ясното съзнание, че ще го следваме достойно. Учителе жест у дому, брегу шестя, ниже вырос.
Яко безплотница, безсельника и страстотерце медленно вселника, сушечеся верою вино. В утрешния ден, в понеделник, на 19 октомври, Българската православна църква ще отбележи паметта на българския покровител свети Йоанна Рилски Чудотворец. По този повод още тази вечер в Рилският манастир ще бъде започнато всенощно бдение. Известно е от каква изключителна важност за българския народ в духовно, национално и държавно отношение е делото на светите братя Кирил и Методий. Многозначителни за общия възход на българския народ са и приносите на техните учители, ученици. Знаем, че в 9 и 10 век означават за българската просвета, църковност и святост златна епоха. Изгряха на българския небосклон ярки светила, пише в своя проповед за свети Йоан Рилски, българският патриарх Кирил, които не само красяха българския народ, продължава той, но и неговата духовност, и го насочиха към високи идеали, за да може той, чрез силата на християнството, изживяна дълбоко от верската душа, да умножи и утвърди своите морални сили за една забележителна сегашна духовна съдба и засилено да устои срещу всички изпитания на историята. Една от тези най-ярки светила на българския небосклон е светият отец на нашия народ, Рилският чудотворец, преподобният Йоан Рилски, паметта на когото нашият народ всякога с благоговение почита, като призовава неговата помощ, за да преуспява във вяра и благочестие и в силата на своя народен живот. Свети Йоан Рилски, пише патриарх Кирил, е ярко светило, което в честити дни на българската духовна и национална съдба е напътвало българския народ в пътя Господен, в пътя на благочестието и светоста. А когато робска неволя е спохождала българския народ и сенките на нощта са пропълзявали по неговата земя, тогава свети Йоан Рилски е блесвал за българското сърце като огнен стълб, който е водил българите, та да не погинат в неволята на робството, на духовното огнетение и невежество. А в момента, по време на Светата литургия, се пее три светата песен: Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилуй нас, което ще бъде последвано от четенето на апостолското четиво. Това е книгата, в която се съдържат всички апостолски послания и книга Деяния апостолски, разпределени на части за четене през цялата богослужебна година. Апостолското четиво обикновено се чете от някои от певците или църковнослужителите, като по време на четенето се и прикадява самия храм, като подготовка преди четенето на Светото Евангелие. Отецът отговаря на призива на свещеника, който казва мир на всички, той казва и на твоя дух,
така, както служението на апостолите е било духовно, защото те не са говорили със своите слова, а сам Дух Свети е говорил чрез тях. Дяконът отново къди с благоухание за посрещането на идещия Господ, който ще говори на народа чрез евангелските думи. Това къде не напомня за духовното очистване на нашите души, за да приемем благоуханието, благоуханното слово на благовестието. А преди началото на четенето на апостолското четиво, както и преди началото на евангелското четиво, ще чуем как свещеникът благославя, като казва мир на всички. Също както Христос, когато след възкресението си поздравил своите ученици с думите мир вам, така и свещенослужителят винаги преди четенето на Евангелието казва мир на всички. Едновременно с това той благославя сърцете си. Вярващите навеждат глави в знак, че приемат благословението. С четенето на Евангелието срещата с възкръсналия Господ, започнала от малкия вход, продължава, и тъй като Евангелието съдържа учението на самия Господ, всички са прави и слушат с приклонени глави. Сега виждаме как дяконът се качва на амвона, откъдето ще бъде прочетено Светото Евангелие. Интересен е диалогът, който ще бъде казан между свещеника и дякона. Когато служи свещеник само, този диалог не се казва. Той се казва единствено само когато има дякон, който участва в богослужението. Дяконът изпросва чрез този диалог благословение от свещеника да прочете Светото Евангелие от светеца, от евангелиста, чието Евангелие се чете в неделния ден. Като тази неделя ще бъде прочетено Светото Евангелие от свети апостол и евангелист Лука, както казахме и по-рано, чиято памет честваме днес. Мир на тебе! Ето сега предстои и именно този диалог. Благослови, Владико, благовестителя Светаго апостола евангелиста Луки. Благословите ви Светаго, слава да се кава апостола и евангелиста Луки, да даст тебе глагол благовествующему силою многою во изпълнение Евангелие Божие. По молитвите на свети евангелист Лука, Господа ти даде сила, мъдрост и спасение. Това се има предвид в казаните думи от свещеник. От Луки Светаго Евангелия чтение. Рече Господ на учениците си, който вас слуша, мене слуша, и който се отмята от вас, от мене се отмята, а който се отмята от мене, отмята се от оногова, който ме е пратил. 70-те ученици се върнаха с радост и казваха: Господи, в Твое име и бесовете се покоряват нам. А Той им рече:
Видях сатаната, как падна от небето, като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и скорпии и на всяка вражеска сила. И нищо няма да ви повреди, обаче не се радвайте на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са написани на небесата. В оня час се зарадва духом Исус и рече: прославям те, Отче, Господи, на небето и на земята, задето си утаил това от мъдри и разумни, а си го открил на младенци. Тъй е, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. Мир на Тебе, който ни благовести. Чухме евангелското неделно четиво, прочетено от дякон Харитон Манов. В края на всяко едно евангелско четиво, когато служат свещеник и дякон, свещеникът благославя, като призовава Божията мир над дякона, който е прочел Светото Евангелие, а след това благославя и с Словото Божие събралото се множество православни християни в храма. Сега нека чуем и проповедта върху евангелското четиво от дякон Харитон Манов. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Да възхвалим Божествения Лука, проповедника на истинското благочестие, изразителя на неизречените тайни, звезда църковна, защото Словото, единият сърцеведец, го избра с мъдрия Павел, учител на народите. Възлюбени в Господа, брати и сестри, ето така църквата възпява днес честваният свети апостол и евангелист Лука. Преданието го нарича един от 70-те апостоли, но евангелията не го споменават и от собствения му текст не става ясно той да е говорил като очевидец. Ние се срещаме с него лично само в книгата Деяния, и то не от самото начало, а където той предлъжава апостол Павел. Той се споменава и в някои от посланията на свети апостол Павел като негов най-верен и близък пътник и дори като негов личен лекар. От тези източни знаем, че Павел е страдал от някакво сериозно заболяване, така че помощта на свети Лука му е била необходима. Впрочем, гледната точка на лекаря проличава и на страниците на неговото Евангелие. Описвайки изцеленията на болни, свети Лука уточнява от какви именно болести са страдали. Счита се, че неговото Евангелие било създадено в Рим в средата на първия век и най-вероятно под ръководството на свети апостол Павел, а по-късно написва и книгата Деяния на светите апостоли. Както и за останалите евангелисти свети Матей и свети Марко, за свети Лука също знаем много малко. Според преданието, той е роден в Антиохия Сирийска. Това бил един от най-големите градове по това време, където непосредствено след Възкресението била създадена християнската община. Най-вероятно не е бил евреин, а грък, единствено всички новозаветни автори. И несъмнено
е получил добро образование и прекрасно е пишел на гръцки. Преданието го нарича лекар и художник, иконописец, както е прието да се казва в църковната традиция. И именно той е нарисувал първата икона на света Богородица. След смъртта на свети апостол Павел, свети Лука продължава своето мисионерство в Италия, Галия, Далмация, Гърция, ходил и в Африка. В тези земи той проповядва Евангелието, основава християнски общини и изцелява хората вече не само като лекар, но и като апостол. Приема мъченическата смърт на старини около 80 годишна възраст в гръцкия град Тива, където е разпънат на една маслина, тъй като нямало готов кръст. Пак там било погребано неговото тяло, а по-късно през 4 век било пренесено в Константинопол. Там мощите остават чак до турското нашествие, след което те, както и много други светини, попадат в ръцете на венецианците. Днес те се пазят в италианския град Падуа. Братя и сестри, знаем, че в Евангелията не се казва нищо за самия свети апостол и евангелист Лука. Това е така, но все пак има една особеност. В самия край на своето Евангелие Лука споменава за някой си безимен ученик на Исус, който заедно с друг ученик, Клеопа, скоро след Възкресението, за което те още нищо не знаели, вървели от Ерусалим към едно село на име Емаус. По пътя беседвали за всички онези събития, станали в Ерусалим. Докато вървяли към тях, се присъединил самият Христос и им обяснил, започвайки от старозаветните пророчества, че той така е трябвало да пострада за спасението на хората. Както изглежда тази история, действително е разказана от очевидец. Той посочил толкова много подробности, толкова бил увлечен от своето повествование. И може би вторият ученик, чието име не се споменава в разказа, наистина се наричал Лука. Нека по молитвите на днес чествания свети апостол и евангелист Лука да бъдем точни, истини като него, да не се плашим от изповядването на вярата си и да се научим да преценяваме всичко, което светът ни предлага с един критерий – нашият Господ Исус Христос, който е пътят и истинът и животът. Амин! Честит празник, брате и сестри! Чухме проповедта, която се чете обикновено след евангелското четиво или в края на Светата литургия, като в нея дякон Харитон Манов обърна внимание върху живота и делото на свети апостол и евангелист Лука. Както и по-рано обърнахме внимание върху причастяването, върху таинството Евхаристия, самото причастяване в Евхаристията е велико таинство. В него вярващите споменават живота, страданията и смъртта на Спасителя. Освен това се извършва по-важно и по-велико дело. Чрез действието на Святия Дух, Евхаристиният хляб, който вярващите приемат по време на Святата Литургия, се претворява в истинско тяло и виното в истинска кръв на Христа Спасителя. По този начин вярващите се съединяват най-пълно и неразделно с Христа, изворът на вечния живот, за опрощаване на греховете и получаване на вечен живот. В литургията на верните
като извършват Евхаристията, свещениците в Православната църква произнасят следната древна молитва. Като припомняме прочее тази спасителна заповед, всичко, което за нас е било, кръст, гроб, тридневно възкресение, възшествие на небето, стоене отдясно, второто и славно пришествие, принасенето на Твоето, Твоите, от всичко и за всички. Така на всяко богослужение църквата възпоменава Светото Таинство Евхаристия, установено от самия Господ и Иисус Христос. Още преди Своите страдания и Иисус Христос подготвил народа и учениците си, за да могат те да разберат спасителната сила и значението на Светото Причастие. Когато наситил чудесно с 5 хляба и 2 риби, повече от 5000 души, той изложил пред народа учението, че за вечния живот е необходимо да вкусят неговите тяло и кръв. Още се молим за дарителите, добротворците в този свят и се честен храм, за трудещите, пеещите, присъщите него люди, които чакат. Основното вещество, което се използва при таинството причастие, е хлябът и виното. Извършването на таинството причастие, причащение, съставя главната и съществена част на християнското богослужение. Богослужението, по време на което се извършва това таинство, се нарича литургия. Апостолите и древните християни, съзнавайки спасителната сила на таинството причащение, пристъпвали към него всеки неделен ден. В наши дни църквата увещава уния, които желаят да водят благочестив живот, да се причастяват колкото е възможно по-често, да пристъпват към таинството причащение могат всички вярващи, които са получили кръщение и миропомазание. И не само възрастните, но и децата, които трябва да се приобщават със светите тайни, за да освещават душите и телата им и да получават Божията благодат. От възрастните се изисква да се подготвят за причастяване чрез пост и молитва, след което да очистят съвестта си в таинството изповед. Иже херовими, като херовимите. При пеенето на херовимската песен, напомняйки на небесните сили, всички пристъпват към тържествения вели вход. Ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем на животворящата троица, Трисветата песен, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да прославим Царя на всичко, когато невидимо ангелските чинове тържествено носят. Алилуя, алилуя, алилуя. Това гласи на български език песнопението, което в момента можем да чуем. Когато пеем херовимската песен и казваме ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем Трисветата песен на Животворящата Троица, ние вече присъстваме съвсем реално на Божествената литургия. Нека сега отложим всяка житейска грижа. Христос служи, Божествената Троица участва в таинството
и хората са въвлечени в него до такава степен, че стават икони на херовимите. Литургията, извършвана тук долу, е икона на небесната литургия и хората са икони на ангелското поклонение и молитва. Всичко е приобщаване и присъствие. Всяка частица на тварното същество, произнася от дълбините на своето битие, е в христийната молитва. Твое от Твоето ти принасяме. Всеки от нас и всички заедно в един глас с херовимите пеем Трисветата песен на Животворящата Троица. Достатъчен е само човешкият глас, без съпровода на инструменти. И това е така, защото само човешкият глас може да отговаря достойно на Словото Божие и че хорът, пеещ като от една уста, е най-достойният израз на тялото, т.е. на църквата, единно с хора на ангелите. След изпяването на песнопението Ижи Херовими, в тази част на литургията централното събитие отново е шествието, което предстои. Този път това шествие е наречено Велик вход. Тук хлябът и виното, приготвени за причастяването, се изнасят от страничните северни двери на алтара, носят се през църквата и през царските свети двери, се внасят в алтара, като се поставят върху престола. В двата входа по време на литургията движението е по посока на алтара, който символизира Царството Божие. По този начин събраният народ бива издиган към Божието царство, където Христос, като Син Божий, но и Син човешки, вече е възнесъл нашата човешка природа. Свещениците изнасят през северната врата светите дарове и всички свети предмети. Великият вход е пренасяне на още неосветените дарове. Възпоменавайки Христа, църквата възпоменава всички онези, които Той е възприел за тяхното изкупление и спасение. Това шествие, това принасяне изиска голяма тържественост, защото в богослужението то символично изобразява явяването на Христа и в същото време Неговият последен път до Голготата. В шествието на приношението, или още както го наричаме Великият вход, самият наш живот се принася на престола, представя се на Бога в едно действие на любов и преклонение. Наистина именно Царят на царете и Господа на господарите идва да се жертва. Това е Неговият вход, като свещеник и жертвен принос. И въпреки това, в Него и с Него, ние също сме положени на дискуса като членове на Неговото тяло, като участници в Неговата човешка природа. По време на Великия вход свещеникът споменава българският патриарх, архиереите на Българската православна църква, починалите предстоятели, както и българските царе и войни, както и нашия освободител. Във Великия вход свещеникът поменава дарителите, благоукрасителите, както и всички, които са се трудили в храма. Кирила и Максима и всех от века почивших архиерев и ерев, дяконов, монахов, берцов и православни християн, да помяне Господ Бог во царстви своем,
сег дан и неприсно и во веки веков. Титуров, приложников, дарителей, благоукрасителей, свещенослужителей, настоятелей святаго храма сего, всех поющих, служащих и труждающих се в нем, да поменет Господ Бог во царстве своем, сег дан и неприсно и во веки веков. Вас и всех благочестиви и православни християн, да поменет Господ Бог во царстве своем, сег дан и неприсно и во веки веков. Всички прошения, които свещеникът казва на Великия вход, завършват с да помене Господ в своето царство. А сега в Свети Отар свещеникът взима въздуха, това е покривалото, което стои на раменете на дякона през време на Великия вход, с което по принцип са покрити светите дарове, който не е вече символно пелената на младенеца, а саванът или покровът гробен, в който е било повито неговото мъртво тяло. Облажи, Владико! Облажи, Господи, благоволен ти си, Йоли, да задиш остени и осмисли това нашето право, което съм чудес. Тогава ви задам ти помяни ми, брати, да помене Господ Бог свещенство Твоево царствие Свое, помоли со Него Дико Свети. Светата литургия от столичния храм, Свето Въздвижение на Светия Кръста Господен продължава, а нашето пряко излъчване приключва, уважаеми зрители. Днес от 18 часа по БНТ 1. Не пропускайте новия брой на предаването Думът на вярата, в който ще се срещнем с майки Юлита и нейния молдавски манастир. За предложените драгоценни дарове на Господа се помоли. Господи,